Здравейте, прекрасни хора! Защо мислите са толкова важни и какво да направим така, че наистина ние да управляваме своите мисли, а не те нас? Защото много хора като че ли се усещат като жертви на своите мисли и на своя мисловен поток. Още древните мъдреци са казали, че мислите са като едни маймунки, които непрекъснато прескачат от клон на клон. И за човека е много трудно да ги управлява, много по-лесно е да се остави на мислите да управляват човека, отколкото човека да управлява мислите. Искам да забележиш нещо много важно. Използвам думата управлява, а не контролира. Да, мислите са като едни маймунки наистина. Те са изключително мощен фактор, защото те са един от трите фактора, които имат силата да създават нашата реалност. И дали ти искаш да оставиш създаването на твоята реалност на случайността и на случайни мисли, които хаотично преминават през главата ти и те хвърлят от едно място на друго, или пък искаш да направиш така, че малко по малко да започнеш да овладяваш своя мисловен поток, да го осъзнаваш и сам осъзнато да го насочваш в желаната от теб посока. Мислите имат феноменална мощ, много по-голяма, отколкото повечето хора си представят. И не, ти не си жертва на твоите мисли. Ти имаш силата да ги насочваш, ти имаш силата да ги управляваш. Много често хората са ми казвали, че като че ли имат усещането, че мислите мислят тях, а не че те мислят мислите си. Точно синдрома на жертвата. Моите мисли са толкова силни, толкова хаотични, че буквално имам чувството, че те са тези, които мислят мен или мислят вместо мен. Да, обаче, спомни си нещо много важно. Всяка една мисъл има силата да привлече към себе си абсолютно същата като честота и вибрационна същност мисъл. И това се случва много бързо. Това се случва само след 14 секунди и половина. Всяка мисъл, която избереш, има силата след 14 секунди и половина да привлече същата като честота мисъл. Всяка мисъл, която избереш, привлича същата като честота мисъл. После те двете привличат нова, нова, нова. И докато се усетиш, наистина твоите мисли започват да те мислят, защото ти си се оставил на случайността. Представи си един безбрежен океан и вътре в него една лодка, която има платна, обаче ние не сме ги отворили. Лодката има платна, те са там, обаче ние не сме ги отворили и когато не сме ги отворили, ние нямаме никаква възможност да направляваме нейния път. Оставяме се натам, на където ни отведат теченията, ветровете, вълните на океана. После, като следствие на всичко това, срещаш хора, които непрекъснато се оплакват от това колко е труден живота, колко безумно трудно се случват нещата, колко нещастни стечения на обстоятелствата се случват. А всичко е вътре във всеки един от нас. Добре де, а не можем ли да започнем ние да сме тези, които насочват мисловния поток? Ти да си този, който да избираш твоите мисли. Ти да си този, който да започнеш малко по малко да ги опитомяваш. Опитомяването на мислите. Нека да се върнем към това супер прекрасна книжка, от която ти четах в миналия лайф. Защо не се опрем на нея отново? Тя е като буквално един учебник за живота. Спомни си, в миналия лайф ти прочетох един много-много специален отказ за Малкия принц и розата. Днес обаче ще те върна на един друг отказ, в който лисицата моли Малкия принц да я опитоми, защото тя не иска да бъде като всички други останали лисици, а иска да бъде специална за него. Тя моли Малкия принц да я опитоми. Така както ние бихме искали да опитомим нашите мисли, защото не бихме желали да оставим живота си и нашата лодка на случайността. Вярвам, че за повечето от нас е така. Всеки има право, разбира се, и просто да пусне лодката в океана.
Какво каза лисицата на малкия принц, когато му обясняваше как трябва да го опитоми? Тя му каза така: отначало ще идваш много далече от мен, леко ще присядваш, дори няма да се опитваш да разговаряш с мен. И всеки следващ ден, когато идваш да ме видиш, казваше лисицата на малкия принц, ще сядаш малко по-близо до мен, после малко по-близо до мен и малко по-малко аз ще започна да свиквам с теб и твоето присъствие. Това е начина за опитомяване на нашите мисли. Особено хората, които медитират, с тях това никак няма да е трудно, защото ума вече е свикнал да бъде насочван в определена посока. А ако ти кажа, че ти си човека, който има правото във всеки един миг да избира своите мисли, ти си човека, който има възможността във всеки един момент да избира, да отвори платното на лодката и да насочи своята лодка в онази посока и към онези брегове, където би искал да отиде. Нима, имайки такъв мощен инструмент в себе си, защото твоите мисли са заедно с теб, където и да отидеш, независимо къде се намираш, независимо в коя точка на света си, независимо каква е ситуацията около теб, има един инструмент, върху който ти можеш да упражняваш избора си. Искам да забележиш отново, да упражняваш твоя избор. Ти имаш правото на избор във всеки един момент да избираш твоята мисъл. И когато малко по малко започнеш да опитомяваш твоите мисли, те ще започнат да ти служат на теб така, както ти би искал да бъде проявен твоя живот. Защото в повечето хора, при повечето хора, които виждам и познавам, мислите са тези, които мислят хората. Мислите, оставени на инерцията и на случайността, са тези, които сътворяват живота, преживяванията, събитията, случките, хората, които срещат, абсолютно оставени на случайността, абсолютно оставени на произвола на съдбата. Какво е първото нещо, което е важно да направиш? Не си казвай много е трудно, защото в момента, в който си кажеш много е трудно, това е което мина през ума ти, нали? Обаче в момента, в който си кажеш много е трудно, ти слагаш стена, защото Вселената ще го валидизира, ще го манифестира в живота ти. В момента, в който си кажеш много е трудно да управлявам мислите си, аз съм опитвал, но не ми се получава. Колко пъти си опитвал? 1, 2, 3, 5? Да, точно като с опитомяването на едно животинче. Не можеш от петия път, от първия път, от втория път, не можеш да го направиш така, че да бъде опитомено. Нужно е търпение, нужно е време. Така както ти е било нужно търпение, за да научиш всяко друго нещо, което имаш в живота ти. Но в момента, в който си кажеш това е много трудно, ти приключваш въпроса до тук. Когато кажеш много е трудно, ти издигаш една огромна стена и нещата няма как да имат естествен ход и продължение напред. Ако просто си кажеш така, избирам да вярвам, че ако започна малко по малко да наблюдавам своите мисли и лекичко да ги пренасочвам и лекичко да избирам нова посока за тях, ще започне да ми става все по-леко, все по-лесно и дори все по-приятно, защото ще започна истински да се наслаждавам на процеса на сътворяване на моята реалност. Ако просто вместо да си кажеш това е много трудно, просто си кажеш да, ще опитам и със всяка следваща стъпка, която ще правя, ще усещам как ми става все по-леко и все по-възможно. Ето една мисъл, която веднага ще те облегчи на мястото, на което се намираш и веднага ще ти даде възможност да избереш мисъл, към която да насочиш вниманието си. Имаш право да подбираш своите мисли. Твоите мисли не са някаква даденост, която се случва около теб, освен ако не ги оставиш на процесите на инерцията. Тогава те са даденост. Тогава наистина твоите мисли започват да управляват теб и твой живот. Когато обаче започнеш малко по малко да осъзнаваш своята сила и да се възползваш от твоята сила,
да избираш твоите мисли. Тогава ще усетиш как става този процес все по-лек, все по-приятен и много скоро ще започнеш да виждаш проявленията на този процес. Изключително много улеква, когато осъзнаеш, че не твоите мисли контролират ума ти, а ти имаш силата да ги избираш осъзнато. И когато избереш една мисъл осъзнато и я задържиш осъзнато само 14 секунди в ума ти, тя веднага ще придърпа към себе си нова мисъл, която е със същата честота на вибрация. Ако първоначалната мисъл е вибрирала в нискочастотния регистър, тази, която ще прилепне към нея, тази, която ще привлече към себе си, ще бъде със същата частота. Но ако избереш една мисъл, която вибрира малко по-добре, направи го веднага. Както и да се чувстваш в момента, където и да се намираш, винаги има по-добра мисъл, която да те накара да се почувстваш малко по-добре от мястото, където се намираш в момента. Опитай да вземеш съзнателно да избереш една такава мисъл. Независимо какви са нещата около теб, винаги имаш правото да избереш една такава мисъл. Мисъл, която да вибрира малко по-високо и която да те накара да се почувстваш по-добре. Тя съвсем скоро ще привлече към себе си друга мисъл със същата вибрационна частота. Към тях малко по-късно ще се присъедини нова и нова и повярвай ми, този процес никак не е труден. Но той изисква опитомяване, упражняване. Даде, обаче мислите са нещо, което са навсякъде с теб и по всяко време. Тоест това е инструмент, който ти можеш да упражняваш по всяко време, където и да се намираш. Това е мускул, бих казала. Мускул, който можеш да упражняваш. Чудесно е да упражняваме мускулите на тялото си. Чудесно е да се усещаме фит, да се усещаме във форма и да усещаме как мускулите ни работят съвършенно. Но мускулите не заработват съвършенно просто е така. Било ти е нужно да се упражняваш върху тях. Същото нещо, същия процес се случва и с твоите мисли. И той е напълно възможен. И не, твоите мисли не те мислят. Ти имаш правото да ги избираш съзнателно. Ти имаш свободната воля на къде да насочиш вниманието си, каква мисъл да вземеш и да влееш в теб. И тогава започва да се случват всички от тези прекрасни неща. И понеже сега най-вероятно е началото на твоя ден, само си помисли какво се случва още от сутринта. Как се събуди тази сутрин? Каква беше мисълта, която избра още от сутринта? Защото в момента, в който се събудиш, още в онова полусънно състояние, това е най-силният момент, в който ти по естествен начин преминаваш през алфа частота на мозъчните вълни. Ако си медитирал, го правиш още по-дълъг този процес. Но така или иначе, всяка сутрин ти имаш възможността да започнеш от начало. Всяка сутрин имаш възможността да избереш как и какво начало, в каква вибрационна частота да положиш началото на твой нов ден. Първата мисъл, която премина през ума ти, било то случайно или инертно, това вече, както се разбрахме, го решаваш ти, е тази мисъл семе, от която тръгва всичко нататък. Е като да опънеш платната. Първата мисъл е като да избереш дали да опънеш платната на твоята лодка или да избереш те да останат събрани. Дали твоята лодка ще се движи според това, което ти искаш и по пътя и траекторията, която ти искаш да изминеш. Или ще оставиш твоята лодка на случайността да бъде лашкана, да бъде мятана, да бъде духана от ветровете и от теченията по случайност, на случайен принцип. Първата мисъл, която избереш, е тази, която започва да привлича към себе си още и още такива мисли. Затова знаеш много често и със сигурност си го изпитвала в живота си, когато станеш с дупето нагоре, както му казват така нашите баби и дядовци, когато станеш с дупето нагоре, когато още от сутринта усетиш как твоите мисли
тръгват в една малко по-плоскост, която върви надолу, по-скоро към негативната страна на нещата, като че ли целият ден започва да се подрежда в точно такава негативна посока. Започва да се случват неща, които не са ти много приятни, после идва някой друг, който ти казва нещо, което не ти харесва. И ако в този момент ти си наблюдател на твоите мисли, ако ти в този момент си спомниш твоето право на свободна воля, твоето право да избереш нова, по-добра мисъл, твоето право да избереш и да вземеш нова, по-добра мисъл. Когато направиш тази промяна на избор, не през енергията на сила, не през енергията на контрол, не през енергията на стягане и напъване, защото това отново е нискочастотна вибрация, а през енергията на лекотата. Спомниш ли си онази практика, която съм създала и която можем да правим дори без да сме с затворени очи, където и да се намираме? Там съм отделила специално внимание точно на тази енергия на лекотата. През лекотата и всички нейни производни, всичко, което хармонира с думата лекота, ако просто избереш и пренасочиш вниманието си от една негативна посока в друга малко по-приятна посока, после в друга малко по-приятна посока, после в друга малко по-приятна посока и така стъпало по стъпало ще започнеш да се преместваш и да започнеш да се усещаш малко по-добре и малко по-добре и малко по-добре. И тогава ще осъзнаеш нещо, което ще те накара да се почувстваш истински приятно. Ти си господаря, ти си управителя, ти си този, който мисли, допуска и избира твоите мисли. Силата се намира в теб. Ето това е най-прекрасното усещане. Не усещането, че си жертва на твоите мисли. Не усещането, че твоите мисли управляват твоята реалност и твоя живот и насочват дните ти. А факта, че ти имаш правото, силата, постоянството, последователността, упоритостта, малко по малко да опитомяваш твоите мисли, малко по малко да влизаш в мир с твоите мисли, малко по малко да усещаш как твоите мисли са твои приятели, а не твои врагове, защото ти си ги опитомил, защото ти си този, който ги избира, защото ти си този, който има правото да мисли твоите мисли. Имаш силата и тя се намира в теб, в желанието ти, в волята ти, в твоята мекота. Прави всички тези неща през енергията на лекотата, през енергията на мекотата, а не през енергията на войната и на силата. Не воювай с твоите мисли, направлявай ги. Това са две коренно различни вибрации. Не воювай с твоите мисли, направлявай ги, избирай ги мъдро. В началото може би няма да ти се получава така, както би ти се искало, но ако продължиш да вярваш, че със всеки следващ път ще става малко по-добре, малко по-леко, ако започнеш да се забавляваш с тази игра, да наблюдаваш, да откриваш и след това да пренасочваш и да избираш нова по-добра мисъл, тогава живота ти ще се превърне в твой проект, в истински проект, какъвто ти си избрал да го създадеш. Не проект, какъвто твоите мисли го измислят. Така че избирай мъдро твоите мисли. Те нямат силата да те контролират, освен ако ти не го допуснеш. Много е силен този процес. Първата мисъл, която имаш правото да вземеш. Просто избери мисъл, която да те накара да се почувстваш малко по-добре. И това можеш да направиш веднага, да си зададеш точно този въпрос. Каква е мисълта? Коя мисъл да избера, която да ме накара да се почувствам малко по-добре, точно в този момент? Коя мисъл да избера, която да ме накара да се почувствам още мъничко по-добре в точно този момент? Коя нова мисъл да избера, която да ме накара да се почувствам още по-добре във всеки един момент? Представи си го като един огромен супермаркет, в който има абсолютно всякакви продукти.
Има продукти, които харесваш, има продукти, които не са по вкуса ти. Ти никога не отиваш в супермаркета и да слагаш в твоята кошница или в твоята количка онези продукти, които никак не харесваш. Ти винаги отиваш в супермаркета, оглеждаш се, минаваш по неговите коридори, погледът ти минава през неговите рафтове и избираш да сложиш в твоята количка и кошница само тези неща, които обожаваш и които харесваш. Нали така? Ето същото е с твоите мисли. Не слагай в твоята количка, не слагай в твоята кошница продуктите и мислите, които не са по вкуса ти, които не харесваш. Ако, например, не обичаш лимони, ти никога няма да отидеш да сложиш лимони в твоята кошница. Ти ще избереш мандарини или може би ще избереш свежи боровинки, защото те са това, което истински харесваш и обичаш. Научи се да харесваш своите мисли, да ги обичаш и да ги избираш така, както всеки път, когато отиваш в супермаркета или в магазинчето или на пазара. Ти си този, който избира. Ти си този, който избира. Каква е тази мисъл, която можеш да вземеш в момента, която ще те накара да се почувстваш още мъничко по-добре от това, което се чувстваш в момента? Направи го веднага. Избери я, вземи я и я насочи навътре към теб. Задръжи малко. Задръжи само 14 секунди и тя веднага ще привлече нова хубава мисъл и ще усетиш как малко по малко променяш целия ход на твоя ден и със сигурност на твоя живот. Нека да е вълшебен, меден и много дагичен денят ти, защото когато знаеш как да избираш твоите мисли, денят ти се превръща в едно вълшебно и изключително приятно преживяване. До скоро, вълшебен ден!